Здравейте, аз съм Captain Storm и ще цъкаме Sea Source. Първи епизод ще е това. Okay. Играя в български сервер, IP в описанието. Колко не забравя да. Не очаквах да са там. Окей. И хитите наводят. Трябва да наваксваме. То е един от една страна, другия от другата и нашия няма шанс. Освен ако някой не е мега про. Това път ще се оглеждам. Да. Брехи. Ето го. Да, то нашия като не ги... Не си че сме по-слаби ми. Откъде е? Откъде е? Вау, то е... Яко, откъде е? Как аз? Тя са бахти процата. Или са някакви с хакерски CFG-та или там нещо си. Не, това не може да е дефолт CFG. Защото постоянно трябва да има нещо. Той си беше направо хакерска изява. Въпреки че има античит. Така. Какво? И да, той вече с спидхак. Както го видяхте, ако сте го видели. И разбира се, аз съм сам. Много ясно. Този път няма да станете. Тръгвам някъде и ще си отстоявам позицията. Ма те само тук ходят! Ето е с хак. И с айм или нещо си. Не знам, да... Само хец. Само хец цепи тос. Преди малко като играх в този сервер, нещо аз се реснах да почна клипа. Играх, го гледам, той стреля до тях 20 000 метра сигурно и им би хета. Да, но ясно. Те като са хакерите, естествено. И сега утай тука, утай там идват, ма наши са толкова прости, че не могат да го осъзнаят. Да, ето го. И сега ще разпорят всичките. Где? Много ясно. Защото наши са прости. Прости са, казвам. Той уби 3, ама... Четвъртия го насра. Той беше добра. Как го уби тос? Трябва да си... Опа, не! Грешка, шеф. Сега трябва да игра с това последното оръжие. Ако сега... Гледайте сега ще ги разпоря тия кана. Ще ги пречукам от всякъде. О, майко, 20 000 съм бог. Тихо. Где ти им казвам? Маля, бог съм. Той ростът е добър.
Само се надявам той да не е с някакъв хак. Да, за това вече за Ethos. Чакай, където е? Той май излезе от сервера. Или си смени името. За Shadow, да. За ония, дето беше със странното име, да, 100%. BRT, т.е. не знам. Ама за ония другия със странното име 100% беше с хак. Добре. Добре, че имах пари. Пак свърших оръжието. Това оръжие на другото е много яко слънчето. И ето ги идват, трябва да бягам. Окей. Окей, имам шанс, имаме шанс. Окей, няма ли да умре? А, да, той умре. И ето, спечелихме! Окей. Ма те идват тук, обаче те не могат да го схванат. А, този път не. Този път са тук. Окей. Ехе. Да, точно умро си умра, ние нямам шанс. Не оцелям, майко. И добре бе, да, то 100% е оная, дето беше със странното име, само че си го сменил. Той направо го разкърти този. Бахте ми разливя хеддит много. Мале, на мене ми трябва емка. Емка, ако имам, ще бъде върховно. Добре! Как не умира този? Он е Дарк. Да, той е с хака 100%. Той и с спид май беше преди малко. Да, Shadow. Той. Да, ето го пак оттам. Ама нашите нали са умници. Те... Да, аз съм мъртъв. О, убих го! Не съм мъртъв. Базикам се. Еми, ето, мъртъв съм. Бот също про. Кой печели? Прото. Бота спечели! Да, знам, сам се обиждам. Ама съм си бот. Не мога да се отрече. И окей, наваксвам 3 от 8. Сколко наваксах с 2 кило? Уй, да, ти си от две страни! Това малко обаче е гаден. Но този сервер е от Варна. Давай! Ами да, той е с хак. Той обаче изотвля. О, май, то стой.
Сега ще напречукат. Бях на малко. Макар е. 5 от 10. Комуминейт, комуминейт. Па, това взя. Окей, май аз имам граната. Добре, това не мога да джумпи. Тук някъде е този. И този път май ще спечелим. Май. Чайте аз да ни казвам голяма дума, защото... Той е с хака. И печелим. Яко. Окей. Долу-горе им сваляхме... Това. Тактиката. Ако убием един от тях, умират всички. Май. Почти. Долу-горе е това. Шадоу. Нема трипи. Взехме 2000. Си беше добро. Но някой още. Местри. Взел съм му 107 хилс. Аз... Гати нинджата беше този. Ди излезе. Ето. А не, това е нашия. 3 секунди от целвод. И да видим. Ще избера... Да, Инферно. Яко. Кой ще следващия мап? Дано да е Инферно, дано да е Инферно, дано да е Инферно, дано да е Инферно. Бам! Взехме 30 хилт! Ко сега не съм ли про? Не съм про. Омага, аз тия мисля, че са нашите. Камикадзе. Добре, тия са твърде големи прота. Или твърде големи хакове. Първия кил за нас. Да, сега ако дойда тук ще ме прочукат. Опа! Да си взема някакъв. Как те. Аз ще бягам с нашите. Особено с ей това. С Рости. Добре. Това умира. Бах ти шавела! На това му доста се ляха. Окей, аз ще свършим епизода. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се и чао!